Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Николай Петков се интересува от това дали ако Мерцедес отстрани своите проблеми и достигне една много по-добра скорост и по-добро представяне, ще има ли шанс Ръсел да надвие Хамилтън и Люклер в борбата за титлата. Мисля, че на въпроса за представянето на Мерцедес доста дълго вече отговарях на различни въпроси, коментирахме темата, написахме специални материали и в списанието. Сега, що се отнася до представянето на Джордж Ръсъл и на Хамилтън, което също е една интересна тема, която, как да кажа, започна да бъде обект на особено внимание още от края на миналия сезон. Ръсъл имаше доста добър шанс в първите състезания при колата за сигурност, при разпределението на силите в самите състезания. Дали ще успее да победи Хамилтън, мисля, че е доста прибързано да се каже. Аз мисля, че отговорих на този въпрос и дадох своята прогноза още в края на миналата година, началото на този сезон. Аз не смятам, че Ръсъл ще успее да бъде с по-силното представяне от Хамилтън до края на годината, но все пак да видим, виждате как по някой път просто шанса е в полза на единия и в така не особено добра светлина за другия. Що се отнася до Люклер, вече там вече в огромна степен всичко зависи от развитието на автомобила, от развитието на шампионата. Ферари и Шарл взеха много добра преднина в първите състезания. Сезон обаче много дълъг, дали ще успеят да продължават да трупат точки и каква ще е борбата и с Верстапен. Всичко това предстои да видим, но наистина пак затваряйки темата за борбата вътре в Мерцедес, мисля си, че Ръсъл е много силен пилот, много талантлив, безспорно. Но едва ли ще успее да бъде по-силен от Хамилтън тази година, независимо от това дали колата се подобри или не. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.